Здравейте хора! Ние сме в Банско и тази седмица или 10 дена, ще видим колко, ще бъдем така нареченото и модерно дигитални номади. Ще ви обясня какво е това нещо, какво е това животно, яде ли се, пие ли се и как всъщност би ми се отразило едно подобно нещо, тъй като за мен лично смяната на работното място е едно от нещата, които ме прави свръхпродуктивен. И ще ви запозная с целият процес, който ще минем за това нещо. Що решихме да е в Банско, защото има къде да отседнем без да се налага да плащаме. И общо взето, отделно от работата, която ще вършим, ние всъщност ще ходим и на доста места. Ще ходим на плаж в Добринище. Ще качим в Пирин. Мислим да отидем до Моратовото езеро. Мислим да се качим на Вихрен. Отделно това ще обиколим и малко от населените места около Банско. Но по-големите видеа ще ви ги направя в отделно видео. Няма да бъдат в това. В това предимно ще ви покажа как минават дните ни тук, как се справяме с работата, плюсови, минуси и какво мога да ви дам като съвети. Днес е понеделник. А ние всъщност пристигнахме вчера, късно вечерта. И затова реших да не ви снимам, тъй като вече беше доста късно, бяхме супер изморени, защото беше много горещо. Но днес деня всъщност се разви доста добре, поне за това, което аз имах като очаквания. Успях даже да свърша над очакванията си. Ще ви покажа, като се приберем в квартирата, какво... Да, уникален трафик има тук. Лелята просто на стопа реши да не спира. Като се приберем в квартирата, ще ви покажа машината, с която работя, тъй като имам лаптоп, който съм взел специално за това нещо, за да мога да свърша работата си както трябва. Също така ще ви споделя и какви са плановете ни, но за момента сме излезли на една разходка из града, тъй като работата за деня е, да кажем, на 95% свършена. А ето е това местенце, вчера нас спаси с вечерята. Взехме си палачинки с шунка и кашкавал, които бяха много хубави. Поне на мен много ми хареса и работи до 12 вечерта. Все пак едно от най-емблематичните места в Банско, а именно камбанарията, кулата с камбанарията, църква Света Троица, влиза се от тук, а тук имате чешма. И продължаваме нагоре по пешеходната. В далечината нататък се вижда и Пирин, като в момента е малко мъгливо, тъй като днеска беше доста горещо, но тези дни ще ви го покажа директно отгоре. Първо впечатление, с времето много ми се е променило виждането за Банско, много ми се е променило възприятието за града. Сега в момента бих казал, че ми харесва доста. И друго нещо, видяхме две жени на една пейка с много добре изглеждащи сандвичи. И сега ще пробваме да намерим откъде всъщност са тия сандвичи. За да видим дали ще се вземем нещо да хапнем или ще седнем някъде да хапнем. Защото и двата варианта съществуват. А тук в момента ще ви покажа една от най-готините улички в Банско. Тя се намира точно отдясно на църквата, между църквата и къща музей Неофит Рилски. Само секунда. Това е една от уличките, която е наистина супер готина. И става за много зарибени снимки. Тук зад мен има още един coworking, като това, което може би трябва да знаете, е, че Банско е място, в което има страшно много чужденци, които са дошли тук просто за да работят. Т.е. могат да работят дистанционно, да не са си от офиса и идват в Банско. Пълно е с чужденци, така наречените дигитални номади. И това тук е много често срещано, да видите чужденци, които просто да работят. Сега минаваме точно зад кабинката, между кабинката и Кемпински, и се открива вече страхотна гледка към Пирин. Там горе виждаме и връх Вихрен, пирамидката, ето там. Та наистина усеща се хладинката, между другото, усеща се вече хладинката тук.
И реално погледнато седим сега с Деси, т.е. вървим двамата и си говорим откъде идва проблема, че такъв курорт като Банско не може да се понапълни през лятото. И общо взето мисля май, че проблема е комплексен. От три страни. Първа страна. Хората, които са свикнали, че лятото е свързано само единствено с морето. Втора страна. Бизнеса. И трета страна. Свързващия орган на хората и туристическия бизнес, Министерството на туризма. Дали съм прав? Не мога да кажа. За себе си може би съм прав. За вас може и да не съм прав. Но просто Пирин е планина, която е невероятно красива. Има страшно много маршрути за пешеходци, за велосипедисти. Виждам, че има и офроуд в Пирин. Всевъзможни такива неща. Банско има невероятно добра хотелска база с страшно много хотели и Airbnb-та съответно, хостели. И върви ми е празно. Навсякъде всичко е празно. Което на мен ми е малко странно, защото ако отидете някъде в чужбина, в някой от алпийските курорти, ще видите страшно много хора. А тук в момента празно. Според мен, защото Пирин е хубава планина само за зима. Ами, да си мислим всъщност, през лятото има някакви тъпи дървета, които закриват. През лятото има много дървета и от толкова дървета не можах да видя никаква природа, да. Тези дни ще ви покажем пак, както ви казах, Пирин отгоре. Храна. Къде ще намерим? На центъра. Значи като цяло в момента в тази част, която са по-топ хотелите, има само заведения тип Пица Виктория и неща, които си ги имаме. И барове, да, неща, които си ги имаме в София и честно казвам, на мен лично не ми се сяда на такова място, въпреки че знам, че най-вероятно ще получим добро качество и добро обслужване, но ми се иска да седнем някъде на малко по-традиционно, малко кухнята да е по-различна и по-местна. Така че да, сега в момента, внимавай само да не се прибиеш в камъните, в момента отиваме вече надолу към центъра, където е централния площад реално и където е и църквата и там ще намерим някоя механа, където да седнем, да хапнем нещо набързо и после се прибираме. Голямата дилема е къде да седнем да едем. 3 механи си харесахме и изглеждат добре. 4. И на другата улица. Обаче май ще отидем на най-пълната. Ами да ти кажа. Предполагам, че ще е най-скъпа. Ще ви покажем и цените какви са. Аз изобщо нямам надеждата да бъде ефтино. Изобщо нямам надеждата да бъде ефтино, но ще видим как ще е. В крайна сметка ние по принцип не планираме постоянно излизане и ядене навънка. Така че мисля, че ще може да си позволим едно такова излизане. Все пак ви го показвам от гледната точка на диджитал номади, които сме дошли да работим. Не на туристи. Не на туристи. Туризма ще бъде една малка част от това всичкото, но предимно сме дошли да работим. И съответно, за сега, да. И имайте предвид, по-голямата част от дигиталните номади тук, като дойдат, те си заплащат нощувки и така нататък. И една от идеите е да може първо да се избият нощувки и абсолютно всички такси, които трябва да платят, сметки, общо взето абсолютно всичко. И след това вече за някаква печалба, така че ние ще караме горе-долу по същия начин. Седнахме да хапваме на Обецановата къща, баш на центъра на Банско, където има жива музика, която обикаля от маса на маса, което на мен по принцип не ми е най-готиното нещо да седна да ям и изведнъж да дойде някой да почне да ми свири. Разбирам. Примерно. Много хора сега ще кажат, като не ти харесва, защото си седнал там. Изглеждаше добре. Така, поръчали сме си няколко неща. Първо, катък с печени чушки и 2 чеснови пърленки. Отделно от това, боб в гарне. И аз съм си поръчал едно банско кюфте, така че ще видим как са нещата. Сега ще ви покажа. Катъка изглежда много добре. Пърленките определено изглеждат супер и миришат много хубаво на чесън. Деси все още не мирише на чесън, но пак изглежда много хубаво. Благодаря. И аз съм взел една количка. Бобец, който Деси между другото супер много държеше на бобец днеска. И? Бива. Супер. Дойде и банското ми кюфте, което ми прави впечатление, че идва на много готина дъска. Идва с чушка, зеле с моркови, малко картофки. Кюфтето изглежда страхотно. Надявам се сега наистина и да бъде страхотно. Но определено ми харесва как се поднася. Така че за това нещо палец нагоре. Получихме и комплимент
от заведението, който комплимент е много вкусен, поне по това, което аз имам като преценка. За жалост обаче ще ме извиняват, но не мога да пия алкохол, така че няма как просто. Иначе днес съм Борис Брада, сега ще я покажа. Аз защото така си... Аз нали имам мания да си събирам касовите бележки. Тук имаме едно брадвенце, е така просто. Едно малко брадвичка вика, с него спя. Така, значи храната беше хубава, на мен ми хареса. Излезе 53 лева и някакви стотинки сметката за това, което хапнахме и двамата. И честно казвам, и двамата се наядохме доста здраво. Аз поне със сигурност. Кюфтето беше много хубаво, беше от кълцано месо, а не типичната кайма, която виждаме навсякъде. Беше много вкусно, много добре приготвено, доволен съм. Другото, което е, поздрави на сервитьора, който всъщност се оказа, че ми гледа видеята. Обслужването беше много добро, не знам дали защото ме е познал или не, но това мога да кажа, обслужването беше добро, всичко беше супер. Единствено само аз, може би съм доста изморен вече и малко не съм окей за музиката, но това поне според мен си е лично от мен, защото имаше хора, които са кефиха на това нещо, имаше такива, които не. Но това е положението. Сега заминаваме да поработим малко и после да лягаме, защото утре деня ще бъде доста дълъг. Прибрахме се. Аз честно казано буквално приядох. И сега ще видим дали ще мога да се довърша влога от миналата седмица, преди Комик-Кона. Въпреки че там ми трябват едни кадри, които трябва да изкопая някъде от SD картите и от SSD-тата. Но това е нещо, над което работя в момента над този влог, за да мога да го кача. След него да кача и видеото от Комик-Кон и след това вече да мога да ви пусна видеото от Банско, т.е. това, което снимам в момента. Така че аз по всяка вероятност ще съм се прибрал вече в София, няма да съм в Банско, когато пусна видеото. Но ако мога съм ви полезен по някакъв начин за информация свързана с самото видео, може да ми пишете. Ето както дойде момента да трябва да правя някакъв тъмнейл, аз по принцип изобщо не мога да правя тъмнейли, става голямо ровене и голямо чудо и така да се го призная, радвам се, че съществуват неща като Canva, защото Canva може супер много да го улесни в този процес. Така че, ако случайно сте зациклили, трябва ви идея или сте като мене и изобщо не можете да правите тъмнейли, нямате абсолютно никакво понятие от Photoshop как да се свършите работата там, може да се използвате Canva. Има безплатна версия, има и платена. Безплатната за момента мисля, че върши повече от добра работа. Тъй като, както съм ви обяснил вече, това видео е свързано с работата ни от изнесен офис, в случая от Банско. И какво съм избрал за машина, на която да разчитам. Това е TUF F15, на който съм направил ревю, линк ще ви оставя долу в описанието. Също така и някъде тук горе в карта. Избрал съм този лаптоп да го взема с мен вместо да го върна, заради това, че екранът му е много добър и мога да си обработвам снимките и видеята супер лесно. И другото, което е, че е достатъчно бърз и рендерите стават много бързичко, така че това е машината ми, която ще използвам за тази седмица. После вече след това най-вероятно ще го върна, но за момента е това нещо. Харесва ми как работи, въпреки температурите, които вече съм споменал, че са доста високи. Все пак харесва ми, справя се перфектно, има достатъчно мощност, за DaVinci Resolve е повече от идеален, така че това си е супер от всякъде. Естествено, когато обработвам видеа, трябва на нещо да слушам все пак, така че слушалки. Това са Audio-Technica M50X. Супер лесно ми е с тези слушалки, тъй като кабела им се сваля и това е едно от предимствата им. Другото, което е, че много лесно се сгъват и мога да си ги пренасям в раницата, по този начин вземат доста по-малко място. Тези слушалки отделно от това са достатъчно лесни да бъдат захранени от абсолютно всичко, включително от лаптопа, звука им е добър, басът им е добър, ако реша дори просто да си послушам музика, са повече от перфектни за това нещо, така че M50X е моя избор за слушалки, като трябва да обработвам видеята си, а това нещо се случва постоянно. А всичките файлове ги пренасям на ADATA SSD-то, като това SSD също има ревю в канала, вече го използвам мисля, че над 2 години и за момента не съм имал нито един път проблем с него. Тъй като една част от престола ни ще бъде свързан и с разходки из планината, съм взел един от часовниците, който имам да ревюрам. Това е TicWatch 5 Pro, най-новото нещо, което изкараха от Mobvoi.
Тук имаме Wear OS операционна система, т.е. имаме Google операционна система. Този часовник не работи с Apple устройства, работи само единствено с Android устройства, така че имайте го предвид. За момента имам горе-долу вече някакви впечатления, но тези впечатления могат да бъдат или подкрепени, или изцяло променени от това как ще се представи следващите дни, тъй като утре планираме да ходим към Попово езеро, към хижа без Бог, така че този часовник ще е на ръката ми през цялото време и ще следи. Взел съм го, за да мога предимно да го тествам в хайкинг, а не просто да се седна в офисчето и да кажа: вау, този часовник е много хубав, вижте какво има функции, които можете да си проследите спортната активност. Трябва да се тества. Няма как. Не мога да му направя ревю без да го тествам. Предпочитам изобщо да не го ревюирам, ако няма да го тествам. Така че това е изборът ми на часовник. Общо взето това е техниката, с която разполагам, и разбира се, една част от нещата са заснети с iPhone-а, като iPhone-а си е 13 Pro Max. Мисля, че вече сте го виждали. Няма абсолютно нищо, кой знае какво специално в него. Просто iPhone, върши си работата идеално, камерата също се справя повече от перфектно. Този път не съм взел абсолютно никакви телефони с мене за ревю. Плановете бяха различни. Трябваше да взема фотоапарат с мене, но по някакъв начин са объркали нещата и фотоапарат няма. Oh, no. Anyway. Така че работата ми с фотоапарата отпадна и остана само за снимането и ревюирането на този часовник. Може да чуете в момента пералнята зад мен, ама няма какво да направя по въпроса. Буквално няма какво да направя по въпроса, трябва да се върви. Сега в момента ще почвам да готвя. Мисля да правя маслини с ориз, както вече ви споменах, само че предната вечер излязохме навънка и хапвахме навън и всъщност не ги направихме вкъщи тези неща. Така че сега в момента ще започна да ги правя, за да имаме вечеря. А след това ще трябва да направя някой друг сандвич за утре, тъй като утре разходката ни ще бъде изцяло и само в местности, в които най-вероятно няма да има храна. Ако има някаква храна, то ще е някоя супа на хижа без Бог и до там няма да има абсолютно нищо друго. Така че сега в момента започвам да готвя, за да мога после да седна и да обработя видеото на вентилатора на Midea, което трябваше да бъде качено в събота. Но така се случиха нещата, че не успях да го кача тогава, така че сега в момента това е едно от нещата, които са ми на топ приоритет да го свърша. Почвам да готвя, докато храната се приготвя, сядам да работя. Оризът с маслини вече е готов. Честно казано, стана доста добре, макар и да не ви изглежда сигурно кой знае колко добре. На мен поне ми хареса на вкус. Има вътре сушени домати, лук, чесън, маслини и ориз, като за подправки сме използвали само сол и черен пипер, тъй като тук нямаме никаква идея какво има, какво няма. Аз продължавам да си действам върху видеото, което трябваше да бъде пуснато в събота, но уви, чак сега успявам да стигна до него, но вече съм почти към края му. Финални щрихи и е готово, така че утре, т.е. на 19 ще има готово качено видео. Нещо, което забелязвам за себе си е, че всъщност успявам да бъда много продуктивен, когато сменя работната си среда. Тоест, трябва доста често да сменям работната среда между вкъщи, офиса и някое друго място, за да мога да бъда доста продуктивен, да мога да поддържам тая продуктивност, която всъщност да не ме изтощава чак толкова много, защото това е другото, че ако сте пък свръхпродуктивни през цялото време, нон-стоп, както примерно съм аз почти нямам почивен ден, ще се получи много гадно изтощение, което също не е окей, така че трябва да си намерите точно баланса, както се казва, да нацелите ваксата на това как, откъде и колко да работите, за да бъдете продуктивни и за сметка на това пък да не бъдете самодеструктивни, защото разбира се, това не е нещо, което искате да се случи, тъй като после пък възстановяването не е кратко, не е малко, но ето, че аз намирам, че работенето ми от Банско всъщност дава много добър резултат, тъй като за последните 2 дни съм свършил доста повече работа, отколкото изобщо съм очаквал. Но най-вероятно това е от човек до човек и се зависи, защото примерно Деси каза, че не се чувства в момента продуктивна, за сметка на мене, аз ще свърша и нейната работа, ако трябва. Тъй като много вече започнахте да ме питате относно апарата, който използвам, какви обективи използвам и така нататък. Това е Sony Alpha 7 Mark III, в случаят съм с 16-35 на f4, Sony стъкло, стабилизиран обектив, много приятен, много красива картина дава. Това е апаратът, който използвам. За микрофон съм сложил Rode VideoMic Go, като този VideoMic Go е с така наречения Dead Cat отгоре, така че това е апарата, с който снимам голяма част от нещата. Нося и още няколко обектива с него, но тях ще ви покажа след мъничко. Стативчето, което си нося е iFootage, като това стативче е изцяло направено от дърво. Това беше за 50-та годишна, 15-та годишна, не знам точно за коя годишна на iFootage беше,
но е страхотно, държи до 4 кг камера или до 4,5 кг беше, много е лекичко, направено от дърво, изглежда много готино и цялостно е една от любимите ми джаджи, един от любимите ми аксесуари към фотоапарат. Така че това стативче на iFootage е винаги в раницата ми, служи ми повече от вярно и се го използвам него много често. Другите обективи, които съм взел с мене, съответно 35-цата на 1.4, това е обектива, с който снимам почти всичко, което виждате в канала. Страхотен обектив, страхотен рисунък прави и букето му е повече от брутално, супер много ми харесва, това е любимото ми стъкло за момента на Sony. Така че това е винаги в мене, винаги в раницата, без значение какво друго съм сложил на апарата, това го носи с мене. И разбира се, тъй като ще правим доста снимки, ми трябваше и нещо малко по-дългичко. Това е 70-200 на F4, по-старото поколение, това не е новото, което излезе току-що. Но този обектив също е много добър и другото, което е, че е Weather Seal от абсолютно целия, така че дори в малко по-кофти време, дори да почне да препръсква, пак мога да го използвам, не е проблем. Та това е изборът на обективи и отпред на този обектив всъщност има сложен и ND филтър, като това, ако не се лъжа, е KF концепт, а отделно от това нося и един ND филтър на Hoya, така че това е общо взето, което имам в раницата. Така, денят е сряда. Ние се намерихме местенце къде да спрем. Стигнахме и до хижа Вихрен. Обаче беше голяма грешка да стигнем до там изобщо. Като цяло не трябваше да се качваме до Вихрен, защото там е мазало. В момента навсякъде всъщност е фраш от всякъде. Пътя е в лошо състояние. Но нормално. Тук просто е така. След зимата няма как да е в по-добро състояние. Сега ще ви покажа какво има и пред мен, защото вече мащабите на Пирин си личат. А дали не е огромно? Това всъщност е Тодорка. Горе. Може да се видите пилоните на лифта. А ние трябва да заминем натам. Натам е хижа Вихрен и натам ни е пътя към езерата. Пирински разкошоти. Натам е Вихрен. Насам ще ви изпиша отдолу, тъй като в момента не съм сигурен. А ние трябва да продължим там нататък, където има хора. Реката се пада тук долу и отново Тодорка е насам. Времето е доста топло, слънцето грее здраво, намазали сме се обаче против изгаряне, защото е важно в момента в планината, тъй като най-вероятно аз тук ще изгоря много по-бързо, отколкото аз на морето. Защото сме по-нависоко и тук не се усеща буквално как се изгаря, защото подухва хладен вятър, но слънцето продължава да се пече така или иначе, тъй че няма спасение от това нещо. Но нещо, което да ви споделя, супер доволен съм от тази тениска на Jack Wolfskin, която си взех. Буквално се усеща като втори чифт кожа отгоре. Не усещам тениската изобщо върху мене. И идеята е да може да отвежда потта навънка, да може да изсъхва по-бързо, тъй като с памучна тениска на такъв тих преход не е особено приятно, защото подгизва, съхне трудно и не е окей. За памучните тениски и деси. Да. Стигнахме почти до едното от мостчетата, де се заминава напред, за да мога да й направя някаква снимка. Красотата, която се открива отпред, е просто брутална от всякъде. Вляво също и долу ни е реката. Там не знам дали можете да видите Деси в момента на мостчето. Мъча се да ви я фокусирам, защото съм на 200 мм обектив. Черпя ви тази гледка от езеро Окото и има малко върхове, които ще ви покажа. Това там е Моратов, това тук са Дончови караули, а там отзаде е Бандаришки чукар. Това тук е Хвойнати, Хвойнати, не съм сигурен точно къде е ударението. Отзаде зад него е Вихрен. А ние сме си тук на почивка. Тук е страхотно, тихичко, прохладно, духа ветрец. Просто невероятен кеф. Идилия. И още един фидбек за тениската на Jack Wolfskin. Изсъхва горе-долу за около 2 минути. Няма абсолютно никаква следа от пот, така че поне според мен за момента си заслужава парите. Ще видим после как ще е. Но за около 48-49 лева е много добро попадение.
Тръгваме от окото, Деси вече почна да се спуска надолу. Идеята е да отидем до Моратово езеро. Тези пилински мощчета са много готини, много кефят. Дръннахме се тук до реката, защото да се признаем до Марзяна да се върнем обратно. Помислихме, че има пряк път. Реално погледнато няма пряк път, но пък има там пирамидки. И сега трябва да се върнем съвсем назад. На моста, където беше кучето. Пичуе, някой ако каже, че да си дигитален номад е много лесно, не му вярвайте. Не е лесно. Особено ако вместо да работиш, решиш да трамбоваш нагоре по баирите. Дойдохме от там отзаде. То тук се вижда моста. А сега трябва да продължим напред. Деси е буквално на 2 метра разстояние от мен и вижте вече къде нагоре е. Имаме още катерим докато стигнем до Моратово. То трябва да е някъде тук отзаде. Гадничко. Да ви покажа около нас каква е гледката. Малко ми трепери ръката, ще ме извинявате, ама това е положението. Просто баира беше много голям. И сме натам. Стигнахме Моратовото езеро. Дали се заслужаваше цялото това трамбоване до тук, по този баир, по този прахоляк и каманак? Много ясно. Естествено, затова сме тръгнали. Много е готино. Тръгнахме за Белица, за парка на танцуващите мечки. И стигнахме до тук. Трябва да видим каква е драмата, защото не мога да превключвам скорости. Почти скоростния лост не се движи. Сега съм пратил да се вземе едно VD40 и да пръсна жилата на скоростния лост. Да видим какво ще стане, но по всяка вероятност това може да е и края на пребиваването ни в Банско. За жалост. Добре пак, че се случи тук на равното, а не както беше горе към Вихрен, защото тогава ще да е много голям купон. Но жалко, сега ще ми отвори доста работа. Значи трябва да бръкна там навътре, не знам как ще стане, ама ще го измисля по някакъв начин. Там се намират жилата, тук отдолу е жилото на съединителя. Та да видим, ще пръсна абсолютно всичко и се надявам да е окей. Света се крепи в равновесие от VD40 Абсолютно. и изолир банд. Абсолютно. Сега ще покажа къде трябва да пръснеш, защото ти имаш тънки ръце. Да. И се надяваме да стане номера. Така. Вече доста по-късно се записвам заключението за видеото, тъй като, вярвате или не, изобщо не ми се занимаваше да записвам каквото и да е заключение, имайки преди, че трябваше да се оправям с проблемите в колата. Оправихме колата. Оказа се, че трябваше да се сменят жилата на скоростния лост, от скоростния лост към скоростната кутия. Сега вече няма абсолютно никакви проблеми. Това обаче, което мога да кажа като заключение относно цялата тази Digital Nomad част, цялата тази работа с отдалечения офис. Лично за мен това беше супер, защото, както ви споменах и в самото видео, аз съм много продуктивен, когато сменям работната среда. Когато работя от едно място, когато после сменя на друго работно място и усещам, че може би тази цялата промяна ме кара да се чувствам доста по-адекватен, много по-бързо действам, много по-добре се справям с абсолютно всичко. Така че това е едно от нещата, които може би за бъдеще ще се пробвам да правя. От време на време да сменям работното си място, да сменям атмосферата, тъй като най-вероятно точно това разнообразие ми дава много повече мотивация за работа. Това, което успях да свършва в Банско за 5 дни, които бяхме там, имайки преди, че на 5-я ден ние буквално си тръгнахме, беше, че всъщност абсолютно всичко, което бях планирал да свърша в рамките на 7 до 9 дни, аз успях да го свърша за тези 5 дни. Имах доста видеа, които трябваше да сглобявам, имах доста снимки, които трябваше да обработвам, имах и доста имейл кореспонденции, които трябваше да проведа, които, вярвате или не, все пак отнемат доста време, така че бих казал, поне за мен, от моята гледна точка, това нещо е супер. Ако вие сте човек, който всъщност смяната на атмосферата, смяната на работното място го мотивира да прави повече и повече, това може би е за вас. Но примерно Деси,
Тя за 5 дни буквално мисля, че успя да свърши работа за ден и половина максимум, но тук вече отново ви казвам, зависи си от човек до човек, така че вие сами трябва да прецените дали вие сте такъв тип човек, който може да понесе такова, може би предизвикателство, защото направо за някои хора си е предизвикателство. Относно разходките, които направихме в района на Банско. Басейнът в Добринище беше страхотен. 10 от 10. Абсолютно никаква забележка. Водата беше супер. Минерална вода. Цените бяха също така много добре. Разходката горе в Пирин беше също много добре, въпреки че аз физически не съм подготвен за абсолютно нищо такова. Обаче, ако искате да видите повече от това, всъщност, което сме правили в Банско, Добринище и така нататък, може да видите на Деси видеото, тъй като нейното видео е много по-подробно от моето. Като цяло, моето видео беше с съвсем друга идея, съвсем друга насоченост, но просто нещата в движение се смениха. Така че, ако това влогче, скрепено с подръчни материали, ви е харесало, смело палец нагоре, абонирайте се за канала, споделете видеото и ще се видим в следващото. Чао!